Здравейте на всички, добър вечер. Започваме с Resident Evil 2 ремейка. Като първо мога тук да разцъкаме някакви настройки, както прави No Thanks. Graphic Memory has been colored red. Моля. Nice. Така, New Game. И ще играя с Леонката. На стандарт. Модел отварям играта и 13 гигабайта VRAM usage. Откъде сте 13 гигабайта, бе, човек? Аз каква видеокарта трябва да играя? Някаква 30... 30... 50-90. Супер. Look, man, I'm serious, okay? I saw this with my own eyes. Oh, I believe you, buddy. I believe you. Just tell us a story. Tell us a story. Okay, well, it was last Friday night. I was walking home from the bar, and this woman started coming towards me. She was staggering, you know, so I figured she was drunk. Whoa. Okay, tell us, be honest now. How many drinks did you have? No, man, I barely had a buzz on. Oh, come on. Look, just listen, all right? She got closer, and I got a good look at her. Това бургер изглежда доста апетитно, между другото. Her nose, her whole face, it looked like it was rotting. Yeah. She looked like a corpse, like a walking corpse, man. Sounds like my wife. Ужас. I haven't been able to sleep since that night. All right, calm down, buddy. Calm down. Just Доста тегав бургер. you gotta stay strong. Okay, don't give in to fear out there, right? Yeah, well, you got that right. Този не е фен на Бургер Данчо. Оу, то гледа бургер данчо. Тегав. Oh, come on. Just getting good. I need some sleep. Oh, shit! Той и да бие спирачки, да не бие вече... Нещата приключиха. Да, сега ходи на автомит. Поне вали дъжд, да му измие кръвта от колата. Какво но? What do I do? What am I gonna do? Елата, какво правиш? Давай, качваш се, това ги даш. What the fuck? Да, буквално. Няма да спреш така със сигурност. Положението беше давам пари, давам газ, Мариан бичи кил аз. No thanks. Оп, машината. Най-големия аура гейнер. Буквално. И тук още доста млад. That's weird. Той е абсолютно всеки кадър, в който се вижда аура фарми, този човек. Оп, почваме ли? Оу, генгста. Аз колко FPS играя? 8? Look around. Look around. Не бе, FPS е нормален, ама. Май трябва да звънеш на стрес коопералнята. Стрес коопералнята ли беше? Аре, влизаме. Новата спорещо дали не беше тегъв? Беше тегъв. И новата ще цъкаме. И новата ще се разцъка на стрима. Оп, тук някакъв е дропнал фенера. Фенера веднага се събира и се започва инспекция. Something's not right. $458 за какво? Special price. Какъв special price, бе, човек? И какви сте тук някакви хора, където ми дишат? Какво? You alright? О! Don't move. I'll be back for you. Бате, тук какво случва?
Той изобщо няма да го приближавам, той целият в кръв. Много с кеф биха гледал как я насираш. Чак па да насирам. Да насираш. Аз не мога да се насъря от някаква игра, братле. Мога да се насереш от някаква война. Мога да се насъря с някакви война. Но от някаква игра не мога да се насъря. Мога от някакъв дюнер, пример. Или с някаква мангара. Тия тук какви секи се го правят. Sir, I got this. Ще стига да че ще се пръзнат. Няма. О, то се го изхилиха. Доста грозен. Freeze! Това ми трябва да I'll shoot! Ого, аз имам пищак. Добре, що ми лагва? Остава, бе. What the fuck? Бате, аз ги целя. Не съм като No Tanks. Има ли още нещо? Оп, някакъв ключ. Цък. Оп, инвентарчето. Ключ, a well-worn key. Тук е някаква пица. Каква е тази пица, бе? Това да не е quattro formaggi с колбас. Когато формали, да. После пълниш кенефа. No way. Пак ли, бе, човек? This can't be. What the fuck? Айде, падай. What the hell? То сега ще ми изхъби всички патрони, нали? Пат. Генгстър. Всеки обществено хранители има плакати и календари на голи жени, да. И в сервизите. И сега оня черния няма да е тука. 100%. Hey, what are you doing? Кучиха ли ме, бе? What the fuck? Сега как се излиза от тука? Братле. Трябва да мина да събера плакатите или какво трябва да стане. Оп. Така. Така, well-worn key ще използваме. Отключваме. И то черния... Оу, те са двойка. Той му права е така. What the fuck? Стреляме, тичаме, бързо, така. Момент. И излизам аз. Чакай малко, колега. Оп. Тая я пръскам, тая я пръскам. Охо, моториста, какво става? Не играли се на Fall Guys? Не знам за какво става въпрос. You alright? Yeah, I think so. Thanks. Тая е Maybe много later. яка, бе, утре си. Има ли Инстаграм? Тия са много пала, бе. Come on! Get in! Hold on. По-просто... Welcome to Raccoon City. Тегаво. По-просто си заеба джипката и взе полицейската кола. Яка си е Клеер. Клеер ли се казваше? I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station. Много ще я лижа. Wait, you're a cop? Ще я оближа и краката даже. Leon Kennedy. You are? Лиан Кенеди. Claire Redfield. Редфилд? Тя има ли нещо общо с Around Крис? here? No. Looking for my brother. Пишете спойлери тука. Да чета. Well, it's a good thing we found each other. I don't know what to expect anymore. Това ли е интрото? Capcom Presents.
Ех, тия японци бата направо. Корейци ли са всъщност? Capcom ви бяха, бе, колега. Корейци ли са? Японци? Корейци. Нещо отдолу. Абе, машини някакви. Криси е брат на тая. Дали? Не знаех. Ево. Лут. Да, благодаря. Лут съм. Логичен, умен, действащ. Attention all citizens. Due to the citywide outbreak, you were advised to take shelter at the Raccoon City Police Station. Raccoon City Police Station. Supplies will be provided to everyone. Бата само в Police Station някаква. Крис не беше ли натуралката? Да. Буквално. Police station's Тая not сестра е far. натуралката. Бата с натуралката ще ставаме рода. Yeah, but what if we're the only ones? What if there's no No, survivors? there's survivors. It's a big city. There has to be. Наклята как ще изкъсам кожаното якенце направо. И от тук с колата. От сега Looks нататък like we're пеша. walking from here. Оу. Тия тук лижат. Радушно ми е More Филип. like running. Yeah, good call. Папа, спокойно. Leon, we gotta back up. Аре, what the fuck. Дай назад. Hold that. Ей да Вонг. О, его е това, бе. There, get out. Get out now! Колегата с камион. What the fuck, dude? Hold on! Брате, такъв удар. Стегал. И Ейда Вонг е яка, но не знам, Клеер... Не е така. Тук Леонката верно е много млад. Тук е на 21 примерно. 22. Тази кола трябваше да е на консерва. С тази експлозия Леон трябваше също да е в консерва. Yeah, I'm alright. How about you? А та как е жива? О, Can't stay here, it's not safe! Go on ahead. I'll meet you at the station. аре, значи се чакаме на стейшна. Чакам те на Кея. This is Чао, out of бейби. control. После ще дойде да те оплодя. Там отивам се, там където свети и това е. Не знам. Аз съм цел. Насам. Удари. Удари! Shit. It's everybody. Дай да All мине. turned. Всички са се превърнали. И он има толкова ара, че няма как да умре. Буквално, между другото, да. Може и така да е. There it Добре. is. The station. Бате, утли си, аз много бързо се оправих. Тук е някакви мапове, нещо мъза мап. Не. Добре. Така. А това зомби ли е? Момент. Само. Да видя на къде сме. Така. Оп, тук някакви се катерят по автобуса. То е заключено, аз откъде ще минат? А, не е заключено, всичко е наред. Той лянката хубаво заключва, ама онака къде дойде, какво ще прави? Абе, колега. Ракон полис. Те, добре. Момент сега тук, че в Resident Evil обичат така да крият
някакви неща. Тук няма какво крият. Реално. Така че продължаваме. Напред влизаме си. Ще пия една... Какво прави? Пия една студена вода и това е... Оп. Е, тук в Police Station доста оживено. Hello? Keep out. Is anybody here? Няма никой, бе. Няма жива душа. Оп, тука. Ого. Така. Патронки. Някакво лаптопче. Аре, ма под дъбъра спа. There has to be someone here. Ма под дъбъра тегаво. Някакъв тегъв. С двата пищака. David, Marvin, you there? I found a way out. It's in here. Не, стреляй, бе, братле, какво го гледаш? Send reinforcements. East hallway. Няма да постигам стара този East Hallway. I gotta find that guy. Това пич ще е приключил няколко пъти, докато стигна до East Hallway. Така. Сейвам. Както вика на Tanks, трябва да сейваме по 50 пъти. Така. Тук какво има? Някакъв миник. Някакви найфове. Добре, няма ги ползвам тия неща. Това е от... защото съм купил най-високата версия, разбира се. Знаете как седят нещата. Някакъв минигън, човек. Няма го вземам. Няма да го ползвам. Минигъна да се седи там в съндък. Добре. Мъза мап имаме ли вече? Окей. Така. Ами, тук има First Aid Spray, David Box, Made Box. Трябва долу насам. Ами... Толкова трябва долу насам, но тук пише Keep Out. А как се хилвам? Ти си я купил. Имаме едно малко минигън с него спа. Е, какъв ако си има урон, бе, братле? Не съм я купил. Купил съм я. Не, това е от тук, от сайта, от сайта, от който съм я купил за това. Е, тук, защото всичко е Играта е някакво. купена, съмнение да Играта е няма. купена, Някой значи никой да не се съмнява. Съмнението не е християнско. Съмнението е против партия Величие. Езичници. Момент само тук, защото нещо не е както трябва. Нещо не е наред. What? О, да, е тук вече става филм. Shadow Cache. Ще го изключа. Другите неща, в принцип, някакси не ми се иска да ги изключвам. Защото това е някаква тъпотия. Film Noise, окей. Добре. Играта е купена, но един сайт ми я подари. Иначе тя е купена преди това. Факт, да. Реално. Тук трябва някакъв бушон да измисля от някъде. Така че потегляме. Хайде да видим за какво става въпрос. Тук може да се влиза. Мисинг. Нещо за мен оставено има ли да подписвам. Май ми е много бърза мишката. О! Момент. Е, това няма как да го разбият. You got this ли, бе, човек?
Така. Всичко е наред. Тука. Добре. Така. Един, който ще се събуди. Виждам поне. Аз съм 6 патрона, трябва да презареда. Така. Един. Я ставай, бе. То бате после, ако не се събуди, да не се кам Брайан. Охо! Така, тук какво се случва? Добре, има ток, има ток. Тук са снимали някакви филми в тази... в това районно управление. Тук във второ нещо не ме кефи. Искам да се махам. Вика, тук има провизия, елате, малко скам. Ми струва на мене цялата работа. Ще се напише като нов. Като нищо. Така, я видим само тук какво се случва сега. Hydrant. Охо! Пожарогасители ли виждам аз? Черния ден се бил тук. Заверен ли е? Така, тия... Jesus, what a fuck, dude. Някакви резачки. Оп, what fuck? Добре, дюди. Добре, колега. Ма хайде отворя, чакай малко бе, човек. Секунда. Секунда бе, брат. Секунда, че не знам къде си. Тука ли си? Хайде. Хайде, удари! То сега ще му отхапат газа. What the fuck, бе, човек? Само торс. Страхотно. Добре. Не знам. Доното стрък. Той човек тук изпусна някакъв wallet. Протмуне с... Ма какъв way out? Не, нали? Момент. Така. Горе стечио. Надолу, нагоре. Тук някакъв въпросителен. Някакви 3 медалиона. И way out. В момента абсолютно нищо не ми говори, най-вероятно после да не. Елате ми! То сега ще е с мене. Така, то спи. Легна си. Така. Някой друг. Да се прави на машина. Ти лягаш веднага на почивка. И аз минавам тук през тази врата, която е заключена. А тук през прозореца нещо. Трябва да му направя на този прозорец. Ало, съжалявам, аз не съм до грамджия. Не ги разбирам. То не го ли приключи човек? God damn it. Приключваме патрони и всичко. Аз и без патрони ще се оправя. Така. Тук влизам. Удари. Ето, ако не ме нападна, когато не правя, няма патрони. А както съм без патрони. Добре, какъв е шанс сега да бръкна в някакъв кенеф? Буквално. Какъв шанс сега да бръкна в някакъв кенеф и да изварят 10 патрона за пистолет? Малък. Къде извади някакъв телескоп? No thanks ли? Ще музика да човек.
Итан Уинтърс, да, бърка и вари някакъв Какъв е шансът да бръкна в някакъв мръсен кенет или извара Режеш някакъв му ръката, телескоп? бум, само с тяло вода. Так, полива врата и вече ръката му е готова. Jesus! They're everywhere! Чакайте, машинки, what the fuck? Не съм насам. А на къде съм? Секунда. Хелт рекорд. Брат, аз съм добре. Watchman рума. Чакайте малко, бе, аз съм към Watchman рума. Секунда. Или поне така си мисля, че съм към Watchman рума, той тук е жив още. Аз тук мога ли да хора? Не. Оп, ури! Нещо кълца. Тук между чупено коване съвсем малко. Нямам патрони. Какво правя? Нямам сърце. Оп! Падна! Айде, моето момче. Айде, който не е ял Несквик. Добре, те тук излезнаха от някаква врата. Съответно би трябвало да мога да вляза. Да, ето има някакъв полицай, брат. Някакъв дебел. Някакъв зенерен мастер. Много холестерол. Бегай, бе. Чакай да влеза тук да видя какво става въпрос. Луден борец. Охо, ява сега тук. Зенерен мастер ела тук само за оформим прическата. Да, няма хора да му оформим. Накъде съм? Накъде съм? Накъде съм? Ало? Я чакайте малко за мен. Бързо, Леонка! Спасите ме! Оу, то черен ли е? Бил е черен, сега е някакъв бял. Marvin Branagh. Марван Брандо. Leon Kennedy. There was another off strike. I couldn't... Леонката вата. Между другото, с Леонката много си приличаме. Sure you did what you could, Leon. А той откъде се взе? Does anyone know what started Що не ме this? посрещна деве като влезнах в станцията? Not a clue. But honestly, all you need to know is that this place will eat you alive if you aren't careful. Yeah, well, I was supposed to start last week, and I got a call to stay away. I wish I'd come here sooner. You're here now, Leon. That's all that matters. Тук се екипирах вече. Всичко е Hey, наред. Lieutenant, I'm ready. Hopefully you'll be able to find a way out of this station. That officer you met earlier, Elliot. He thought this secret passageway might do the trick. This is good news. We can get you to a hospital. No, I am not the priority here. Lieutenant, I'm not just gonna leave you here. I'm giving you an order, rookie. You save yourself first. I'd come with you, but I'd just slow you down. Now, you'll need this. I can't take him. Stop. And don't make my mistake. If you see one of those things, uniform or not, you do not hesitate. You take it out. Or Yes. you run. Директно ги Got it. разцепвам. Yes, sir. Малко се напрегнах аз. Стана ми тегаво. Много интересно наистина откъде се взе този човек. Combat Knife. Взимаме. Така. Ага. Може това да го изхиля. Окей. Значи за сега... Я видим на мапа нещо. Спуснах ли?
Ага, окей. Така, само тук остава този ключ. Тук имаме Combat Knife, така че можем да действаме. Геймста. Предполагам, че това This ще is свърши not работа. how I imagined my Мисля, first директор. day. Така, значи... Мен в момента този ключ не съм сигурен, че ми трябва. Не, оп. Combat Knife ще ми трябва. Така че, оп. Непознат. Охо, какво става непознат? Добър вечер. Христос воскреси на тебе, бате. Живи и здрави. Как сме? Аз не съм сигурен, че има какво правя още в този Watchmen Room. Ще дойда Времето, насам. поръчвам ти курса на Цветан Радушев. Тази зала много ми прилича на един мап на ДБД. Оу, да! Между другото, от тук ли е този мап? Тук е. Дали? Той така се казвате, има колаборация с Resident Evil. Да. Да, сега се сетих. Да. Яко. Аз тук в тази стая много върта. Нищо не върта. Ред. Идвай сега в ДБД да фармим. Тегаво. Те за С всичко моторист. ред, Да бе. фармиш с моториста ли, бе, бат? По-добре не. Отличен опит, казвам. С неговите 360-ки. Защо не ги ли хваща 360-ките? По-скоро не. Туриста беше бъсен. Той жив ли е, не е ли жив? По-скоро ме чакай за Yu-Gi-Oh! Леле. Къв ти е дека, бе, мотористе? Това са го... А той какво го е разцепило по този начин? Направо му се разпара ченет. Това където ги е разцепило така, аз... Не знам дали съм... Бате, знаех, че ще стане, между другото. Знаех си, че ще стане. Тук ми трябва... Ключ, детелина, 3 листа. Така ли бе, хубаво, Брайан? Виждаш как влизаш в шкафа, докато килъра го гони и го вижда. Екзодия дек ли бе, бат? Какъв е този екзодия дек? Тук да слагам ли тези планкове, които открих преди малко, или да не ги хава? Ще си ги пазвам. О, бе! Баде по-спокойно, само тук. Какво чупиш? Какво чупиш? Какво чупиш? Ма няма да чупиш. Така, добре. Бойна позиция. Момент. Отгоре, отдолу. Обезопасявам аз периметъра. Така, добре, всичко е наред. Така да е. Очевидно не е наред, но... Чакай момчето да пие една корона екстра. О, корона Това екстра. не е екстра. Кирето не е ли купил този път пак корона зиро? Не. Това път не. Добре, момент. Тук защо трябва да се катеря, като тук е заключено, ясно, добре. Екзодия, когато мога да тури за теглени карти на чудовище, тегало. Това е, да, доста олдскул звучи. Ами то в Duel Links много от картите са баннати, не могат да се ползват старите карти. Добре, така, тоя момент. Сега, само да видим как ще процедираме тук. Аз мога ли да някакси да стелтвам? Или... Юри, той тук нещо се башка по машината. Няма какво го преснем човек. Гледаме тук в офиса просто. Оп, тук в офиса.
Има ли машини? Gunpowder, тук ще се крафтва. Use of gunpowder. Gunpowder for the handgun ammo. Окей. Разбрано. Добре, то нали си маше главата в това? Interiors. Open to main skirmish. Джинзо е тегав. Бате, то нали работеше на кафе машината? Чакай малко. Това мисля, че отваря... Нямам такъв ключ. Добре, то моля да го скипна, примерно, сега да не го убивам. Хоп, момент! Така, Rookie First Assignment. Jonas Kennedy, we're putting you on a very special case for your first assignment. Your mission is to unlock your desk. The key to your success is in the initials of our first names. Yes. А къде е моят деск? Добре. Добре, аз ще трябва да ги изхиля тия. Ма това май са тия двамата между другото. Оп, така, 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 така. О, момент, презареждам. I need more bullets. Добре. Чакай, човек. What the fuck? Сторо, кога се бием? Докато не му гръмна главата. Моля си взема ножката. Shit. Някакъв доста лагав. Какво? Значи един беше Скот. Значи... Скот... Барнак... Лейтенант Скот. Окей. Мисля, че от тук ще взема тази информация. Важна. Или пък... не. Добре. Find a way to get underground. Брат, секундаш, тук се заребих някакви пъзели. После ще get from underground. Ага, Джоджо. Бате! Лут ли си?
What the fuck? Буквално, what the fuck? What the fuck, люди? Това много лесно го изхилих. Тук нищо не пише. В тази стая как се влиза? Добре, S няма. Също няма S. Нямам представа. Диалог. Тази стая, да, свърза с main hall. Тук въртиш в Dead by Daylight, тук като те подгонат и тук им въртиш. Цък. Но тук съм пропуснал. Да. Ма те само се събуждат, бе. Ма дайте малко по-сериозно, бе. Момчета. Така аз май тук в Safety Deposit Room. Оу! Storage Locker Terminal Memo. It appears that the key path to the locker's terminal is missing a few keys. I should as the person responsible for this mess find some spare keys to fix right now. $102. Имаме ли го? Не. $103 го нямаме. 106 мисля, че го имаме. Да. Момент. Секунда. 106. Така. Да видим какво дава 106. Каква лента? 109. Мисля, че също можем да го използваме. Тук е всичко, което започва с 2, не може да се използва. Така, окей, аре, ползваме и 109. Топ! Не, само някакво зомби тук. О, шит. Момент. Шит. А не мога ли? Това не мога да го използвам. А това мога ли да го използвам? Нищо не мога ползвам, бе, човек. Комбайн. Но това не мога да го взема, това. $103, $102. Какво става? Оп. Ма, какво трескаш по прозореца? Нямам патрон, само мога да го спря. Оп.
Някаква тревица намерихме. Оп, тука. Какво се случва? Не. Тук как да ги бачкаме, ясно, добре. Сейф. Дават ми сейфкаме, какво правим? Тука ток. Ток, всичко е наред. Така, този First Aid мисля, че няма ми трябва, защото аз тук си имам някакви неща, някакъв Gunpowder за сега. Няма нужда, това ще го паза. Това рол филм също, за къде мога да ми послужи, нямам идея. Things evidence, do not leave out. Red herb. Ага, ясно. Това розовото също. Добре, тук мога да използвам филма. Окей. Какво е правя тази снимка, бе? Някакъв човек как държи някаква статуя, някаква картина. Не мога да схвана този пъзъл. Dark Room, може би трябва да е Dark, за да видим по-хубаво картината. Или аз нещо съм откачил тотално. Най-вероятно. Няма Dark, няма Mark. Сега ще излезе и ще ми напълнат газа 100%. Така, тази сега ще щупи. Добре, аз почвам да тичам. Така. Ще вляза тук. Да следя патроните. Които си ги заслужих. Няма какво да си говорим. 12 патрона. Генгста съм вече. Вече съм тук генгстото толкова от ми. Ма какво прав то Dark Room Sync? Някакъв депозит рум. Не знам. Минавам аз нагоре. Аз тук мисля да го ползвам, защото нещата са прекалено. По-мангал. Този господинчо. Трябва малко да съм. Моето момче. О, бате, как ви разбирам какви сте мръсници. Значи ето както зареди им вкара повече демидж и какво става? Вода. Така, в зъбите. В зъбчетата. Бате, тоя е бати хлебарката. Тук влизам в някакъв кенеф. Оставете ме на мира. В кенефа пак има някакъв пъзъл, братле. Press a button to light up its conference and level up to open up the set. Press a button to light up its corresponding lamp. Light them all to open the safe. The buttons must be pressed in a certain order. Pressing a single button out of order will cause all the lights to go out and... Така, добре. Станах. Окей.
патрони за някаква помпа. Аз с помпа не разполагам все още, за съжаление. Тук е някакъв... бате! Разбира се, че ми падне някакъв труп пред мен. What the fuck? Portable safely. Да, бих искал да го разгледам. По-ясно. Добре, така. Горе. Значи дясно първо, трето, ляво четвърто. Тък, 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 тък. Не, тък, тък, тък. Така, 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 така. Добре. Тък, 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 тък. Добре, моля ви, какъв този ключ? Да взема. Това е задолу. Добре. Не мога, геймста. Какво розово растение. Така. Продължаваме с... Стига блъскаване, стига блъскаване. Стига с тази блъскането. What the fuck, бе, Джуди? Най-добрите сме, знаеш. Най-добрите сме, знаеш. Тук няма съмнение. Няма. Никакво съмнение беше. Това в момента ми не трябва. Така. Хайде! Удри! Това къде беше? Safety deposit. Бате! Момент, че нямам патрони да се бие. What up? Пали. Как да влезем? Така. Значи мен ми трябва 2... 0... Скочвам ви! Удри! Добре, пиеш някаква вода, колко 100% алкохол и изпиеш палица. Нямам представа. Ако се натровиш много яко с алкохол, вече пиеш някакви курса, няма да Не мога да се натровя аз.
Вземи едно 6 спирт в аптека, ти го изгълти нещо да виж. Бата, аз няма пием спирт. Какъв вариант? Какво е? Нема какво пием с някакво спирто. Аз съм си Дестилиран гангстър. спирт. Аз ще си пивам, да кажем, някакъв джентълмен Джак. Или в най-лошия случай Савой. Ай. Ай. Виж Савой водка. Няма да пия повече. Трябва да ми, или да ми дадат много пари, или да ме принудят. Няма. Това е последния демидж вече. Кой ти е виновен, че не можеш да ходиш? Аз не мога да да. Аз правя, че някой ми е виновен, просто към кажа, че няма пия повече водка Савой. Префабрикатора във втората игра, като се намира, бе. Какво става, бе? Чашите, бе. Трафик. Оу, спокойно. Сега отиваме да крафваме патронс. Секунда, бе, бате, секунда, бе. Значи аз имам патрони за помпа. Помпа няма. Айде, айде, отваряй. Охо, мечка, как? Оу, чакай, не така на гиротия, бе. Привет, мечка, как сме? Мой любим приятел. What the fuck? Пими хънтинг ли е това? Да. Да, нещо... Да, може да се каже. Ти ще се включиш ли в Пими хънтинга? О, 14 патрона? 14 патрона в интерес на истината са доста по-добре от 0 патрона. 14 причини повече да продължа да играя играта. Така, тук нещо много се нацепвам. И тук някой е избил стената. И всички шкафчета тук са с някакви... Оп, добре. Какво стана, бе? О, аз се връщам. Аз се връщам, Ледо. Бате, няма какво да се връщам, аз имам 22 патрона. За къде да се връщам? Изпадайте си и да се почваме. Ови кръдостин Василев. Хасане, оставям телефона и да се почваме. Така. Тука... се чуват някакви неща, които някакси не ми се нравят. Добре. Някаква врата. През... Wait. Wait. Ого, ясно. Какво е това тук, бе? Аз само тук да мина взема едни патрони.
some guy scribbling. Тази четворка мога да я махна от там, но трябва да се върна да размажа ония. Където се бих ножа в него. Ех те, ба. Това съм шматка. Накъде съм? Чакай. Тук има нещо за... 20 survivors. You must be unfortunate to keep your eyes peeled on those creepy fucks they love out there. The Lickers. David. Къде са тези? Как ги нарече? Lickers? Или какво беше? Да, тук с тая полицейска станция Ствар е наистина доста добре се справили с чувството да ти е постоянно някакси да се чувстваш неразположен. Със сигурност е... Чакай бе, човек, секунда. Чакай малко. Всъщност ти вече не си човек. Някакъв получовек. Ооо! Откъде? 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 Ти ми трябваш. Дай ножката. Така. Тя ножката е вече дармадан, ама няма нищо. Така. Трябва да мина от тука. И сега... Мисля, че... И отключваме пътят към колегата. Добре. Много хубаво. There you are. Come here. Take a look. Yes. I knew she'd make it. Ще я пръсна. Know her? Yeah. Name's Claire. I came into town with her. You can get to that courtyard. Through the second floor. East side. I'm on it. Лейтенант. Thanks, Lieutenant. Значи тук трябва да сложа тези 3 монети от рисунката и ще се отвори underground-а. Yeah, makes sense. Някакси ми се иска първо да се нацепа малко повече. Second floor east wing, каза човекът. Източното крило. Всъщност изток е... Изток е къде? О, някакъв лъв. Това ми е познато. Секунда. Добре, лъва е... Лъв.
Лъв, растение и птица. Лъв, растение и птицата, която... Цък. Някаква стотинка. Стотинката отива долу. Тази стотинка идваме тук. И поставяме. So Elliot was right. Yeah, but the passage isn't open yet. Worry about that. Бърза работа няма. Така, само. Нещо. Охо. Чакай, бе, Джутка. Какво стана тук, бе? Как дойдох тук? Добре, пак някакъв сейф. Глупости. Цък. Гангста. Тук някакси обстановката изведнъж стана... What the fuck? А през вратата? Някакъв хеликоптер, братле. Какъв хеликоптер? Защо някакъв хеликоптер се вряза в сградата? The fuck? Комбайнваме ги тези двете. Момент само тук преди да тригър на някаква... Преди да тригър на нещо тук да лутна. Бате, много ги разбирам. Тук трябва някаква част, някакъв сегмент. Както винаги. Тук сигурно пак има някакви пазари. The Redstone, The Black Prince, The Pearl... О, супер! Това е за стаята с шкафовете. Хоп! Така. Но какво да гледам тази ръка? Търнем. И тук трябва да се сложи книгата, която... Нямам представа къде е. Ще разполагам с нея все още. Тук е това. И... А то може, защо така? Защо така пъшка? Оп, удари! Ох, бейби! Claire! Hold on! I'll be right there! Okay. Идвам. Андрей! Брате, what the fuck? Claire! Мара, So отвори. nice to see you. How you doing? That Те helicopter са just влюбени. came out of Yeah. nowhere. I'm in one piece. I'm guessing you don't have a key in one of those fancy pockets? Какъв ки? Той е с слайдър, бе, How are човек. you doing? You know, just surviving. That's good. Yeah. Any luck with your brother? No, not yet. Claire, don't lose hope. I'm sure we're gonna find him. Damn it. You know what that means? Yeah. Dinner time. Claire,
I think you should go. Don't worry about me, Leon. You take care of yourself. Claire, you need to go. Now! Okay, let's get through this. Both of us. Хайде де. Marvin, I've got a situation here. I'm surrounded by zombies. Оу, Marvin, do you copy? Marvin! абе, ости го Марвин. Мани го Марвин. Давай тук да режем. Аз както и ползвам един път и май... Гангстер машина ли съм? Не знам. Пак ли се убе, братле? Той е... Пак ти безсмъртен. Откъде ме връща играта да минавам? Аз така не щях да тук да го отворя тази врата, така че... Нема тилно. Оф, чакайте само, че те тук бате... Секунда да сложиме. Аз се напълних. Моля. Хай. Нищо. Нищо. Не, добре. Хаштаг, когато се напълниш, а? Бате. What the hell? What the hell? What the fuck? Ей, то е electrical part. Айде, влез. Айде, влез. Айде, влез, бе, айде. А, той не е един. Е, брат, вие. Just Бяха. what the? Да, те са изведнъж всички са бужи. Тук крафна. What the fuck? Не съм тук. Аз съм за... Ляв. Бате. Чей. Айде, леко нож. Той нож замина, така че... Дори не съм за насам. За жалост. Трябва да взема малко демидж. След което да се хилна. Окей. След това да дойда... Ема, какво това? What the fuck? Флаш гранейт. То флаш гранейт, окей. Този electrical part трябва да взема. Който е за... Ето тук. И сме обратно при дъртия. А той вече е човека, бате. Still alive. Благодаря за уточнението, Лион.
Сашо, ти какво цъкаш, ватенце? Hearts Forum. Hearts of Iron? Гангста. Питам се да направя невъзможното да спра настъплението на Хитър в Полша, ама няма с поляците, ама това май няма да проработи много добре. Да спреш настъплението на Чичо. На Чичо с Чичко ти мустаци. настъплението. Чичо ти мустак. Човек, тя играта просто е кодирана да загубиш. Така ли? Не. Цветан Радушев. 19 цолове. То Цветан Радушев, това са нам кой го гледа. Гуми и вика, предпочитаме колата 19 на 20 демек, аз нямам гуми, с които да си карам колата. Брат, тази кола до сега е карана с невидими гуми, така ли? В общи линии. Сме- Помпата ли, бе, бате? Ма няма проблеми, бе. Зареждам. Това е тук за втория етаж. Само ми трябва, така ще го върна. И тия ще ги държа в себе си. Това е... Така. Имаме всъщност хелт. Да, не е лошо хил. И shotgun shells. Да имам. То ред хърб. Ляг? Айде, лек. Защото ми е топло от компютъра. А? Какво? Няма как. Айде. Да не блъскай. Така. Сега тук нагоре. В тази стая. Аз пак съм без нож. Тук. Това е тая. Какво е това? От той ли е, човек? What the fuck? Трябва да се внимава тук с тия ликари, защото са неприятни. Добре, аз пускам нещо, защото... You're missing something about the Изпуснах case. някаква стая. Това е такова за хилване. Окей. Отсреща тази стая е отворена. То е между другото за този ключ. Така че ще сляза. Пате! Чакай, бе, ода, пак бе, дюди.
Чакай бе, Джутка. Пате! Как се чупат тия неща така? Чакай, пате. Аз това не мога ли го прескоча? Ай, ке слага, мама, явно да върши само моята тояга, бургаска тоягата, курва не си ляга. Бургаска той ягата, курва не се ляга. Не мога сам да се издържа. Да, те ще ме разследваме. Удри се. Трябва валя са помпата. Така, без глава. Без глава. А то всъщност май ще трябва да продължиме терапията с този. На здраве. Благодаря. Да. Че беше някакво много мощно. Кихавицата? Така, тази книга знам за къде е. За тук се използва този универсален ключ. Положението е пингвините от Мадагаскар, аз съм Ковалски. Опа. То всъщност... Там. Някакъв кон. Някакъв кон. Риби, скорпиони, водолей. Паричка. Бата станцията. От ли си? Пах ти полицейска. Само сега да не е подгони, он е големи с шлифера, че... Оу. Господин Шлифер е тега. Да, господин Аура Фарм. Те на него мимаха, като релокнаха играта и беше мима с музиката на музиката. Да. Просто ходи Аура Фарм играта. Трябва да натиснем то CS, днеска си изложихме като кифладжи. Какво няма се изложим, то... Да, аз днеска нещо играх някакво. Някакво. Номера. Аре, втората игра май завърших на второ място. Не беше файнал. Първата беше... За кучетата. Трябва да ми... по-доле. То като не се играе ежедневно и се губи тренинг на самата ръка, брато, някъде. Добре, къде беше тази стая? Account Office. Така, Fire Escape, не е това.
Combat Knife, аз се забавно, ето, чак. Gunpowder. Ага, окей. Аз няма да е лошо да хилна. Пистолета на един патрон. One bullet. I need more bullets. I need more bullets. Hello Biden, it's Zelensky. I need I 5 need- million rockets Да. to bomb Donetsk children's. Окей, no problem. Ха. Окей, бро. What the? Son of a bitch. Гангста. Всичко е пред вас и все пак мага да се бичи кил вас. И той е флексал на гората последния път и предполагам разбра. С неговата Тесла ли? Не, че Че е свършил работата в твоята туалетна. Абе. Не там тъпоти да. Така, и сега какво се случва? Какво го правя този скиптър? Някакъв жезъл. Какво го правя? Оф. Момент. Така. Добре, значи това мисля, че трябва да го екзамина. A pricey looking gemstone. Yeah. No shit. For the very lies in beauty's shadow. This jewel has turned caring novels toward the... Ами... Този път трябва да ви пръсна мозъците на вас. Да. Коя стая беше това? Чак. Shower room.
То само тук може да се влезе. Окей. Айде бе, ради бе. Ало, ради! Ма няма да те гона бе! Аз не съм психолог, Аз съм психолог, Това беше тегаво, да. Той е буквално, брат, той е човек, Почти всеки епизод психолог what the fuck. Така. Тук горе вляво ми сейвна. И ми дава нещо патрони. Вола! Чакай бе, човек. Пати това, как ми изплаши, направо настръхнах. Или настръхнах, защото седа на отворен прозорец, може би някаква батерия. И... Аз дори не знам за какво си ги сложих тези флашбенгове.
USB ми трябва. Това е тук в батерията. Ставаш ли? В батерията някакво USB. И аз нямам такъв ключ. Жив. Добре. Тук е ляво 9, дясно 15, ляво 9, дясно 15, ляво 7. Девет, дясно 15, ляво 7. Девет. Супер. Страшно добре. Та батерия. Нико, какво беше разказал на историята в Англия, някакви братлека, двама брати, където са убили едно момче и са му напълнили къса с батерии. Са му размазали главата с тухла, братле, на някакви вакови релси. Тия пичове, вместо ги слот някакъв асайлум до края на живота им, просто са ги реабилитирали с някакво време, съм залечили криминалното минало еволът. Да, вече
дърва нещо. Изведнъж на червендалести от хумарица. Еми, и това е вариант, брат. Да дойде да го надърви. Значи да има помощ върнато. На анализ тия. На мангалести. Да. Ами, всъщност тут стана 2 часа минаха, аз цъкам от час и 20 минути. Добре, ами за следващия път какво стана? То аз трябва да видим какво се прави с тази батерия, какво трябва да се свърши, да се експлорне мапа, да се намери то трети медалион. Горе има още някакви неща, някакви места, които аз лично... То кранк хендъл трябва да се намери. Има някакви задачи. Така че ще се видим утре. Благодаря на всички, които бяха на този уникален стрим. Всичко добро. Приятна вечер.